Добро утро, хора, и днес това видео ще е с моята нова котка и да. Здравейте! Днеска това е моят влог. Аз съм по това и да, просто ще ви разплета плитките, разбира се, но първо ще ям. Ето това ляко и това. И ще започвам. Докато ви разказвам какво ще има в 6-ти епизод на Грани, разбира се. В 6-ти епизод на Грани ще има нещо. Нещо, което много ще бъде яко. Който днеска може да го снимаме, този епизод, но не съм толкова сигурна. Затова ще е така. Там ще има как взимаме предните неща от епизодите, като спешалки. Той базуката, не базуката, той шотган, нали, шотган просто. И да. Между другото, искам да кажа да се абонирате за каналът. И така, аз съм готова. И така. И сега ще стана да видите как. И така. И ще си избера аутфит. Стана вечер, аз реших да гледам Анди Студио. И тук ви снимам, нали, какво гледам. И да. Тук пък новото коте спи. Надявам се да е харесал котката и да. Но това не е кратко, още една минута. Да се сбогувате и ще ме виждате в много видеа, както и моята котка. Затова сега ще покажа времето навън, защото е много хубаво. И ето го времето. Този клип беше много кратък, защото нямах изобщо време и имах ангажименти, но тази вечер може да има един клип с стейджито на някои от частите, как хвърлям и Дейзи. И за това, хора, чао и до нови срещи. И очаквайте май новият клип на Дейзи.